Любимката на поколения българи откри своя звезда с името си до звездите на предходните носители на наградата – Мария Статулова, Джан Карло Джанини, Васил Михайлов и Татяна Лолова. 85-годишната актриса благодари още веднъж на създателите на фестивала за признанието и наградата. Въпреки възрастта си, Гинка Станчева продължава да бъде изпълнена с енергия и творчески дух. Готви участия в нови представления, заедно със свои връстници, с които е направила формация артисти с сребро в косите. Може би именно изкуството, може би театъра, киното, това е което ме крепи, това е което ми дава импулс да живее. Аз си спомням, че когато ме пенсионираха, много млади ни пенсионираха, имаше една наредба, която излезе към комитета, за тогава беше на културата, и ни пенсионираха много млади. Това беше Георги Георгиев, Гес, Саня Масаритинова, Славка Славова, Мария Стефанова. Една плеяда от имена, които можеха да бъдат толкова полезни още на театъра, на киното, на хората, но решиха, че трябва да направят една реформа. И трябва да ви кажа, че когато ме пенсионираха, аз идвах до състояние, просто викам, не, аз повече не мога да живея. За какво да живея повече? Трябва да изчезна от земята. Минаваха ми и такива мисли. Но благодарение на изкуството, на театъра, господин Барбуков, един предприемач, който сигурно го знаете, челисти и така нататък, ни подаде ръка и направихме театър Барбуков. Тук сме имали такива прекрасни постановки в профсъюзния дом. Чудес! И това е, което ме крепи. Изкуството и публиката най-вече. Обичта на публиката, на взаимната обич, на вдъхновението, което получавам от публиката. Началото на творческия ѝ път обаче не е било никак лесно. Била невръстно дете, когато убили баща ѝ във Втората световна война, а майка ѝ останала вдовица с две дъщери на 28 годишна възраст. Трябвало да се грижи за по-малката си с 5 години сестричка. Може би това ме направи толкова несломима и борбена, призна тя на специална пресконференция с журналисти. Още помни първата си роля в Благоевградския театър, където дебютира в пиесата «Когато фиданките цъфтят». Помни и първата си среща в киното с Апостол Карамитев. Това се случва по време на снимките на филма «Хайдушка клетва» през 1958. В залата на библиотеката бе прожектиран документален филм за живота и творческия път на Гинка Станчева, призвание актриса на режисьора Валентина Фиданова-Коларова.